Здравейте, аз съм Freeze Gamer, нали, ушки, без едно е, и днеска ще теглим аномалия Warzone Earth победителя. Така като гледам са записани 4-ма и днеска с мене, с него в скайпа се говорим с този Flipstar гъфка. Добър ден. Там е канала, някакъв гъфка мейкър е. И да, това е, нали, тука моето интро, дето му го направих. И да, днеска ще теглиме с random.org, 4-ма са записани, отиваме тука, максимум един победителя, и тука максимум 4-ма, generate, падна се втория естествено. И това е Лести е БГ, ти си победителя, моето момче. Чай, сега ще го добавя в скайпа. Добре, сега ще го добавим. Опа, ето го, наистина. Това днеска трябва да му правим интро, тъй че може да не го правим. Еми да, това е победителя от този малък giveaway, така като гледам